тази идея всъщност съществува някъде от 2012 или 2013 година. Идеята е на сдружение Аз мога тук и сега. Аз наблюдавам тяхната работа от 2011 година. Самите походи започнаха от 2013. Нашия град се включи с четвъртия поход на вдъхновителите. Най-напред какво представлява самата идея? Това са хора, които са успешни, предимно в IT-бизнеса и в визуалните изкуства, като те абсолютно на благотворителна цел обикалят градове и села от цялата страна, предимно в конкретни училища, които ги канят, и говорят на учениците мотивиращо как те трябва да работят, да положат усилия, за да са успешни, но в същото време ги убеждават, че наистина могат да бъдат успешни, дават им вяра в това. Каква е целта, която искате да постигнете? Е точно това, младите хора да бъдат мотивирани. Говорим напоследък все, че учениците или младежите нямат мотивация, че нямат смисъл в живота. Такива неща, мисля, че точно могат да бъдат коригирани с едни подобни инициативи. Кой ще дойде в събота, за да говори на младите хора? Ами, за съжаление, аз нямам информация. Това остава изненада и за мен. Те до последно не афишират самите хора, които ще дойдат. Дори причината в това е и кой ще бъде свободен от тези хора, тъй като, както казах, те идват на добра воля, със собствен транспорт. Знаете, че Добрич е доста отдалечен. Това е и причината тези походи да не могат да се организират толкова често в Добрич. Това е и другата причина похода да го правим не за конкретно училище, а за колкото се може повече ученици от града. Тоест съчетаваме всички ученици от целия град да могат да присъстват. Каква възрастова група искате да видите в Младежки център? Този поход е предимно за ученици от 8 до 12 клас. С мен се свързаха родители на по-малки ученици. Няма проблем те да бъдат и 6-ти, 7-ми клас, но по-малко просто няма смисъл, защото наистина може би няма да могат да разберат посланията и може би е твърде рано за по-малки ученици. Действително тази възраст от 8 до 12 клас е определяща. Това е момента, в който учениците вече трябва да се замислят какъв ще е техния път, как да са успешни в живота си. Така че мисля, че е точно за тях. Има ли в Добрич добри IT специалисти? В Добрич аз познавам някои добри IT специалисти, които работят сега, може би моите контакти са такива, но повече, които работят сами или дистанционно. Всъщност знам и за една фирма, която е доста, една или две дори, които са доста силни IT фирми. Аз лично с тях нямам така много пряк контакт, за съжаление. Иначе познавам много наши ученици от Добрич, както от ПМГ, така и от гимназията, в която основно преподавам, езикова гимназия, които учат в София и стават много добри специалисти. Примерите са не един и два. Даже за да рекламирам събитието, аз създадох страница в социалните мрежи, направих поредица от анкети на наши бивши ученици, които са много успешни в момента. Нашите добричките деца са много, много добри, стига да намерят това, с което искат да се занимават. Споменахте, че IT специалиста работи самостоятелно. Означава ли това, че това са самотни бегачи на едно много трудно поле? Има и такива. Самата област на развитие на технологиите предоставя тази възможност. В смисъл, можеш да работиш за компания, която не е в града, в който живееш. Можеш да работиш дистанционно. Има не един и два такива примери. И сега да ни кажете кога, къде, в колко часа? Това е най-важното. В събота не е нещо отекчително, някакви сериозни лекции. По-скоро е приятно, дори има разчупващи упражнения по време на събитието. Събитието е в събота от 10 часа в Младежкия дом. Нека да дойдат желаещите и малко по-рано, 10 без 15 примерно, защото може и да няма свободни места.